Хо-хо-хо. Така, да видим. Разхождаме се по полянката и изведнъж забелязваме. Сево! Яш пшеница, яш пшеница, яш пшеница, яш пшеница. Яш, картофи. Така, да отидем. Какво? Какво е това? Какво забелязва в устите ми? Омага, това е чикалито! Чикалито! Да. Така, да отидем някъде в гората, където да си намерим храна. Тук. Няма нищо. Какво е това? Какво на акитата? Да! Акита! Да ги ядем. Какво е това? Видите с какво е това? Да, това е един малък лигло. Да. Ето го и малкият ми лигло. И така, какво е това? Чудите се. В този момент ще ви кажа. Това е нашия приятел Спанч Боб! Как си, Спанч Боб? Така, днес ще му вземем интервю. Къде си, Спанч Боб? От Гроутопия. На колко си години? На 3. И как казваш? Ти ми маната, не си ли Спанч Боб? Не. Апликация ще те щупа. Да. Не, пусни ме на земята, пусни ме. Няма, аз съм хакер. Вижте колко съм бърз. Ще ти остава кокошките да ти изядат. Яш го. Изяш го.